Добър ден на всички! Много се извиняваме напред, ако моя лош български нещо да бъде подведен. Искам да ме веднага спирате и да ме поправите. Искам да започна нашата среща с да ви припомня за предишна нашата пресконференция, която била преди 2 години, точно на 6 или 7 ноември 2008 година, по повод нашето изгонване от Кремиковци. Ако искате, аз ще ви припомня изобщо нашето присъствие в Кремиковци. Ние с две думи ще ви го напомняме. Значи, компания Ворска Стил България, това е българско дружество, което специално било учредено с цел да се участва в приватизация на металургичния комбинат Кремиковци. И нашата дейност в комбинат Кремиковци ни започнахме с изпълнение на договор за ишлеме и подкрепа, който си почнахме да изпълняваме в началото на август 2008 и завършихме го, или с нас завършиха го, на 17 октомври 2008 година. Връщам се към последна нашата пресконференция, в която искам, ние предначертахме, или бих казал по-точно, прогнозирахме какви очаквания предстоят за Кремиковци. Сега, минавайки 2 години, ние смятаме, че нашите прогнози, за съжаление, се сбъднали. Преди да започнем да мотивираме нашите аргументи, аз искам от самото начало да ви предупредя, че не очаквайте от нас да бъдем в роля на обвинители, в роля на съдии, прокурори. Нашата работа е сугубо експертна, сугубо, бих казал, чисто професионална. И ние ще опитаме да ви направим един анализ, в който всеки от вас може да получи максимум информация, да се убеди причини и причини за фалита на комбината. Нашата основна теза в това, че сме били изгонени от комбината, това образно казано, че сме прекрачили една линия или една, може би, мислена някаква територия, в която никой не очаквал, че ще влеземе. И като следствие на всичко това бил извършен и подготвен, бил подготвен сценарий и извършено нашето изгонване. Това ще го подкрепиме с определени, с конкретни факти. И с нашето изгонване абсолютно
за нас стана ясно, че комбината бил предначертан да бъде ликвидиран. Вие знаете много добре, че пред комбинат имало два пъти – оздравяване и ликвидация. Ние бяхме абсолютни последователни в оздравяване на комбината, считайки, че те 200 фирми български чуждестранни нямат право да си загубят своите средства, които вложили в комбинат. За съжаление, победиха другите привърженици на ликвидация на комбината. Да започнем да ви